направо си вчера, не ми пречиха нищо. Нито звуци, нито нищо. Аз казвам, тя под ухото ми ютуба на цял звук. Нито вика по телефона на цялата стая. А мен хищ ми показва, като прибита ми. Много бях изнато и дойде. Ето шо, пускаш ли нещо? Айде, че почна филма.